Здравейте, приятели, аз съм Фармегидо и днес реших да снимам на Clash of Clans. Така, извинявам се, че от супер много време не е имало клип. И така, искам да ви покажа нашият клан. Супер готиният. Всичко е подред както си трябва. Донейтва си каквото си иска. Както виждате, аз имам стабилен донейт. Ма лидерът и ко-лидерът са преценили, че трябва да съм мелдер. И сега сме в война. Така, ако искате, влезте в този клан. Пак казвам, супер готиният е. Лидерът са Маги и Цецо. Както виждате, Елдорадо. И надолу всички профили, които са маги, са на един човек. Така, ще направим две атаки с дракони. И да започваме. Надявам се, че бързо ще намерим. Имаме донейт на Poison. Най-хубаво е, когато ми се падат хора с Air Defense-ове, които се апгрейдват. И съжалявам, че ще стане малко по-бавно, но не ми се ползва. Добре, да донейтнем балоните. И да пуснем дракон, за да се прави за следващата атака. И ще ви покажа докъде стигнах с максването. Тук има стабилен ресурс. И мисля, че те атакуваме за голда. Ще махна този Air Defense. И ще гледам да не загубя купи. Ще се опитам да стигна до Мастър Лигата, което не знам дали е възможно. Но все пак ще се опитам. Добре, 27 и 9. Сега е време за един рейч. Добре, хвана само 2-3 дракона. И сега се молим за 50%. Air Defense-овете бухат много здраво по драконите. Дали ще станат 50%? Мисля, че не. Естествено, че ще станат. Щом имаме кинг. Ей, няма да го използваме за следващата атака. Или знаете ли какво? Така. Тук отгоре всички билдери свободни, няма какво да се максва повече. Така. Тук вижте докъде съм стигнал с оградите. От тази страна тук всичко е макснато. Така. Трябва да си преместя тази оградка. В принцип целта беше на ден да апгрейдвам по толкова с огради,
Но аз ги апгрейдвам една по една по някой път. По някой път събирам и да. Да върнем отново тази база. Ще пусна атаката ми от войната, докато стане драконът. Атакувах пети. Ще сложим по две. Както виждате, изваждам клан кастъл. Имах късмет, че драконът беше на малък левел, но пак щях да го убия, но пак добре се получи. Пускам му поизън. И навлизат хоговете. Хокрайдерите. Веднага два хила. След това остават един хил, където се съберат хоговете. И тук се събраха повече, заради това го пуснах там. И започнах да пускам уизардите. И всичкия дефенс е взет. Само трябва да ни стигне времето, но както виждате, аз си бях приготвил уизарди. Драконът е жив, който е на макс над левел, мисля, че. И остава само един билдър хът отстрани, но уизардът се заема с него. И това са 100%. Добре, да преминем към още една лайф атака. Даже мисля, че и кингът ни стана. Да. Предната атака се получи доста добре. Да се надяваме, че ще намерим пак някой, който може да бием. Съжалявам, че не правя хубави атаки с драконите, но просто сега правя тези атаки за фарм. Трябва ми доста голд. Но може би в рамките на 10 дни ще се справя с оградите. И добре. Ако не намерим някой с добър лут, ще атакуваме просто ей така. И добре. Този не. После искам да ви покажа една атака срещу Танхол 9, който взех последната секунда, но имах късмет, че абсолютно всичките мои дефенси не работеха, освен един, който беше на втори левел. Естествено, той нямаше какво да му помогне, защото все пак е на втори левел. Добре, тук ще се опитаме да направим добра атака, няма да е за лут. Правим така. Да изчиста драконите. Рич. Добре, мисля, че се получи. Да, добре. Кингът ни ще го пусне малко по-нататък, за да не умре веднага. Няма за кого да използваме поизълът. Също искам да попитам, ако някой може да ми отговори, дали поизънът действа срещу Бербериан Кинг. Добре, ще ги пусна тук отгоре. Мисля, че това няма да са 3 звезди, но 2 да, сигурни. Да, определено няма да са 3.
Или може, но имал един Уизард Тауър, Арчър Тауър и Теслата. Но Теслата умря. Добре. Пускаме абиличето на Кинга, за да стреля Арчър Тауърът по него, но той не се отказва да бие дракона. Добре, Уизард Тауър дано да бие по Кинга. Добре. И това мисля, че е good game. Да. Добре. Така. И... добре, тази атака се получи доста добре. 100%. Нямам на представа колко време е клипът. Но ще ви покажа и тази атака. Вау! 4 купи и влизам в Мастър 1. Само да видя коя атака беше. Мисля, че тази. Не, извинете. Мисля, че беше тук. Да, ето виждате. Този Air Defense не работи. Този също. Този го махнах. И му остава да го защитава само един на второ ниво. Ще го сложа по 4. И както виждате, правя фунията. Пускам всички дракони без да се замислям. Рейч още в началото. Пуснах кингата тук отстрани да убира, за да не се отделят драконите, а да бият само по средата. Да, той се справи отстрани. И Air Sweeper-ът беше голям проблем. Остават 4 дракона. И както виждате, този го взех може би по късмет. Точно в последната секунда беше. И това ще бъде от този клип. Влезте в Нова България, най-готиният клан. Разбира се, ако сте добри и лидерът ви одобри. Благодаря на Цецо и Маги, че са толкова спечени. И надявам се клипа да ви е харесал и ще се видим в следващия. Чао! No!